минахме брифинга току-що и вече знаем линията, по която трябва да караме. Имаме интересна засилка, още старт линията имаме около 100 метра към атак зоната и след това на флик се вмятаме колкото можем на ъгъл. Има една бабунка, която трябва да избягваме, ще видим след малко като караме. И след това следващата зона ни е към стената, по цялата стена минаваме и оттам вече въртим обратния, към който минава и вътрешния клипинг. Оттам пак към стената на пълна газ и след това финишираме, така че след малко ще видим какво всъщност се случва на тренировките. Следва от нас след малко да видим дали всичко ще е окей с колите. Преди малко валя, имаше някакви мокри участъци, които ще видим дали ще променят грипа гадно. Но мисля, че бързо ще се изчисти това нещо, понеже се очерта хубаво време след малко, така че няма да имаме проблеми с това. Цял ден ще караме, после имаме квалификации в 2:30, пак ще видим преди тях и това е от нас. Така че ще видим на пистата. Swim pool heated. Yeah, she ain't tryna eat it. She ain't tryna what? Shawty, you can beat it. Drink 2 liter, ride a 2-seater, round with an eater. Call me Poppy, I'm calling her mommy, and señorita. I ain't been cocky, but I've been putting on essence people. Вече караме от доста време, изхъбихме немалко гуми. Бих казал за търсет, че е много интересно и като за мен вече в Pro клас с семита коренно различно ми е от миналата година. Бързината на колата е доста по-бърза, отколкото преди и в момента много се забавлявам. Свикнах на трасето доста, вече по линия си гледам клипчета, че съм много добре. Не мисля, че има какво ме притеснява. Не мисля, че има какво ме притеснява. Като цяло съм спокоен, в момента предстоят квалификации и не чувствам някакво напрежение и нещо, което да ме притеснява, че не мога да ги взема. Така че мисля, че се представят добре, с хубави точки и очаквам да надградя доста повече от миналата година, ще отивам да си връщам на себе си. Няма как и да изпусна това да разкажа за колата, колко съм доволен от нея. Вече имаме доста по-сериозен билд от миналата година, което е повече от ясно. Искам да благодаря много на механика баща ми. Той е главният механик, който цяла зима седя в гаража и правеше колата. Мен да ма има, мен да ма няма, каквото и да става, той се беше в гаража, се правеше колата. Отделно големи благодарности на Иван от Pitstop, който ми направи инсталацията на колата. За дизайна на колата също отвънка, много благодаря за бояджията, който е Коцето Тягодо, най-добрия бояджия, и за Ицака Тин Гараж, който ми направи дизайна с стикерите и я облепи цялата. И също така най-големите благодарности на Дарко за предоставените джанти с гуми и аз много съм доволен от всички, от колата си, от себе си и няма какво да се обърка. Продължавам с много голяма мотивация напред в това състезание. Мисля, че ще се представя доста добре, така че стискаме палци и ще се видим след малко на трасето. These bitches be stealing my tones, stealing the chops type of shit that I'm on. I might go Vince and skeleton bone. You know a bitch like me get cold. Icing out everything I own. Came from the bottom to bottom. I brought my twin with me just like feeling Leo. These are hoes watch me on replay, just like it's a real. You know I stay real. I give a fuck how you feel. I might go yellow or black on Margiela. I go through the river, I'm killing the bill.
Добре. Ето къде се намираме в момента. Нямаше как без един такъв случай. Поне записах точки на квалификация, но точно след ръна се оказа, че нямам никакъв съединител. Не знам по каква причина нещо стана, той съединителът е нов по принцип. Нямаше проблеми. Обаче точно на този рън ми избуксува и след ръна се оказа, че просто е свършил. Нямаме си още идея, сега ще свалим кутията, ще видим за какво става въпрос. И за късмет обаче записах точките, които са ми нужни реално да участвам утре в състезанието, така че в момента чакаме новия съединител от Марио Гоцев, ще го донесе от София. В момента сме в сервиза в Коматело на питстоп, така че ще го сменим след малко. Надяваме се всичко да е окей с него и утре продължаваме много прогресивно в плана, защото трябва да реваншираме, както казах преди малко, от кадъра преди квалификациите. Хем се радвам, че записах точки, обаче не се радвам, че ценителя е в това положение в момента, защото реално съм един рън по-назад, но важното е, че те караме, това беше целта, така че забавляваме се, няма смисъл да си бутаме усмивките, всичко правим възможно, за да може да е наред и просто нямам търпение за утре, защото може би ще е доста по-добре колата, отколкото днеска. Ще можем да надуем още малко, понеже на Диното имахме проблем пак с съединителя, избуксува и не можахме много да я надуем и остана на един бар на 520 коня, но утре, ако всичко е наред, дай Боже, можем да надуем малко повече колата на повече коне и като сложим по-сериозните гуми да сме още по-конкурентни с всички, така че утре се очаква голям ден по принцип, по план. Минахме вече брифинга от втория ден, който ще е с батали и след малко почваме тренировките, които са само тандеми. Още ни е интересно, не сме пробвали по двойки, но нямам търпение да разберем самото трасе как ще е наредено за чейса, особено, защото Лида вече е ясно, вчера си караме цял ден. Линията си остава същата, просто на чейса трябва да мачкаме яко. После за бателите на решетката се парам само с 100 пилоти, ако продължавам напред. И като цяло днес ще е много труден ден на бателите. Аз лично нямам никакво търпение и в момента отиваме към боксовете да палим. И ще дойдем да тестваме колата първия рън, защото вчера след проблема с съединителя, вече е отстранен, имаме нов съединител. Надявам се всичко да е окей с колата, с съединителя, с частите, полоски, кардани, диференциали, кутии, всичко да е окей. И като цяло пак със спокойствие трябваме в нещата, без напреженка. Така че да, ще се видим след малко на трасето.
nationally known and locally respected. But what you know about me? Yeah, girl, I got my now later gators on. I'm about to show you how my pimp hand is way strong. You're dead wrong if you think the pimpin' gon' die. 12 piece with 100 chicks by my side. I'm down with that boy, fitted like I'm down with Blue. We love you, Snoop Dogg. Yeah, I love you too. G-U-N-I, Tizzy, rollin' with me and the D-Big Jizzy. My partners in New York know how doggy get down. I got my riders in Queens, got some freaks uptown. I got my business in Manhattan and I ain't around. I got some butter pecan Puerto Ricans from the boogie down. That's waiting on me to return so they can snatch these braids out and put my hair in a perm. Word, they love it when I gets to limping and spitting and smacking magnificent pimping. I don't know what you heard about me. But if you can't get a dollar out of me, no Cadillac, no perms, you can't see. Then I'm a Then switch over and ride with a star. They get you far. I'm a P-I-M-P-G-A-N-G-S-T-E-R. Yeah, I'm young, but I ain't dumb. There's some tricks, but I ain't one. I'm a gorilla for Skrilla. I trip you and try to run. I let them do as they please, as long as they get my cheese. Even if they gotta freeze or it's 100 degrees, I keep them on their take a look under my sleeve. I ain't gotta give them much. They happy with Mickey D's, man. Айде, включваме се от финалите, вече награждават.
Ние отдавна завършихме нашия ден с доста проблеми и така нататък. Реално имах на топ 32 батъл с Артур от Украйна и още в началото направихме 2 хубави ръна, обаче той разбордира на първия рън гума и му дадоха да смени гума и реално той беше с нови гуми, карахме и имаше ОМТ. След ОМТ-то на следващия батъл аз чупих полоска на същото място, където се разбордират гумите поради причината с шахтата и подскачането. Нямах тия проблеми 2 дни, обаче точно на батъла на топ 32 се случиха така нещата. Много съм разочарован за това нещо, обаче трябва да стискаме яко и да продължаваме напред. Също ме яд за правилата на Drift King, колкото и да си говорим. Много е яко събитието, обаче от тия правила да не може да си смена полоските за 5 минути да продължа да карам, пред това той да сложи нови гуми и да кара с тях, а пък аз да нямам право дори да си пипна гумите, като не съм разбордирал, също е доста тъпо и реално можеше и повече, ако не бяха такива правилата, защото не се знае, примерно, ако не беше сложил нови гуми, дали нямаше да са по-различни нещата, дали щеш да има ОМТ изобщо и така нататък. Оттам всичко се променя, реално аз чупвам колата и съм автоматично дисквалифициран и реално отпадам за цялото състезание поради щупената полоска заради дупката. Никой няма вина в цялата работа. Единственото нещо са правилата на Drift King, които на мен лично не ми харесват. Може някой друг също да не ги харесва, но това са ми мненията по шампионата, иначе всичко друго е топ. За нас пак приключва с смивка цялото състезание, продължаваме напред и ще се видим в следващия епизод.